Здравейте хора, днес ще прескачаме неща и ще целим неща. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, щупете лайк бутона и нека да направим 1000 лайка. Нека да започваме. Така. В момента започваме. Както виждате, ми трябва още един опит. Така че изчакайте. Както виждате, успях. Така. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, да щупете лайк бутона и нека да направим 1000 лайка. Чао, чао, до нови срещи!